Здравейте, приятели, аз съм Ивхард и това ще е просто едно късичко видео да отворим две кутийки. Една с някой геройче и една с стая. Ето виждате колко малко е. Два пъти отключих, но си тръгвах от играта, сега е много малко просто. Сега да я загубим. Да направя да загубим. Така, ето. Това не е. Ето това. И ще пробваме накрая стаята, разбира се. С героя, ако е нов. Разбира се, ако е нов, защото мога да дупликейт. Да е някое такова. Ага. Обачета. Микай, че това е като... Добре. Ще спрем отново. Просто искам това го мина. Защото мисля си, че това е онова същото като предишното. Да, супер дупер алибобиска опрака. С едната. Виж как се прави. Този рък е спешъл. Между другото. Специален е. Има силата. Да, това не съм ви го показвал. Между другото подобрих се рекорд на 800 и няколко. Бе, да стане. What? Ето го. Това е някаква рекламка. Да. Сега искам малко парички. Да погледам едно клипче. И аз не обичам да гледам клипчета, спокойно. От толкова немодерно стана модерно. Тази вежа вестерен човек сега е някакъв. Аз съм модерния. Ще стане около 5 минути. Ще спрене. И фак бит. Това никой не трябва да си го стега, според мен тъпо.
докато свърши епизода. Ми станаха 5 минути, но докато това не го мина, няма да спра. Ще има някакво скипче. Да. Какъв е той късмет? Друма и все пак отивам в това. Еднахме го. Още едно последно видео. О, да! Вдигаме повече от 110. Аха. Да, супер! И червене победи! Приятели, това ще бъде всичко този епизод. Надявам се ви е харесал. Лайк, сабскрайб. Чакай, това някой да няма. Ще какво durability има. Или сила. Някаква сила. На българските. Може би като умре нещо. Бебето не е избран. Пързи бебето не е продължено с него. Да. Създах. Не сме с бебе. Докато не си изхубим това бебе. Майката с бебете. Няма да свършваме. Защото имаме два опита. Ох, те спешилите са много готини. Тики. И защо нищо не пипам. Това бебето е the best. Не го. Никога не съм играл с толкова малко детеца. Кажете ми дали на вас ви харесва поредичката Room of the... Чакайте, това ще е първи епизод. Имаш още един епизод, но за жалост беше повече от 15 минути. И то явно с тази програма не мога да снимам повече от 15 минути. Виж? Не, благодаря. Не искам да го купувам, колкото и готно да изгледа. И последно клипче. Добре, приятели, това беше всичко за този епизод. Надявам се ви е харесал. Лайк, сабскрайб и коментар. И само хубаво!